Здравейте, драги телевизионни зрители! Вие отново сте с преглед на печата. След монолозите за вагината е ред на интимната кореспонденция с НАТО. Соломон Пасил вече го познавам и съм му свирил на банкет тарикат. Искам да ви помоля, ако обичате да си гледате работата. Продължаваме нататък. Хилари пипнала от Бил срамна болест. Ти ми щупи главата. Помолих ви, ако обичате, да не се обажите. Това са важни неща, които, ако не е вас, интересуват нацията. Моля за извинение. Сериозно? Че на такива работи в мъглата въобще не обръщаме внимание. Що ще излагаш, бе? Ще ти обясня. Аз ви казах да не се обажите. Гледайте си работа. Къде се намираше, бе? Я моля ви се. В това време вестник Дума ни съобщава, че огромна куришка едва не уби таксиметров шофьор. По този повод мога сега да ти кажа един стар виц. Знаеш ли защо ми се изстра едно връбче в кафето? Не, но ще питам управител. И управител не знае. Но тук имаме един циганин от оркестъра. Той знае всичко. Товариш! Знаеш ли защо ми се изстра едно връбче в кафето? Знам го, вика. Тъй така, бе. Защо ми се изстра връбче в кафето? Хем е летяло, хем се изправяте тръбатите Драги зрители, днес ще ви занимая с една много актуална тема – блиц анкети. Социологически блиц анкети. Това е много модно. Какво трябва да имате? Какви продукти, за да направите една анкета? Телефон, свързан с почтата, телефон указател, тук номерите да ги гледате, номерата и едно листче за записване. Много проста работа и малко труд. Въпреки всичко, ние държиме на нашето име в Интерпровинциал. Ние разучаваме всички слоеве на нашето общество, взимаме анкетата, телефонната анкета и искаме и да вземеме и анкета от ромското население. Ромското население обаче се оказва, че цялото ромско население взето заедно има само 35 телефонни абоната. Затова ние си взимаме от агенцията наш още един апарат и с този там провеждаме разговора по места. Алло! Моля. Безпокойма ви от агенция Интерпровинциал. Сега, ще имате ли една минута време да направим една кратка анкетка? Разбира се. Така, сега, къде се намирате вие? Квартал Койновица, ромската мала. Точно това ни трябва сега. Добре, почвам да пишем. Какъв пол сте? Сега какъв пол ще ме питаш, ще ме обидиш ли? Аз съм мъжки пол, бе. Мъжки, да пишем. Извинявайте за въпроса, ама нали по телефона правим анкетата. Да. Сега, така. И основният въпрос. Кого искате за премиер така най-вече? Царо? Иван Костов или Георги Първанов? Цара, разбира се. Добре, пишем, значи тук Царо. Ама сега ясно ли ви е кой цар? Цар Кирове. Слушайте сега, какво ви казвам сега? От колко време се обръщам тук, се обърнах цяля. Искам да направим едно обращение, предизборно обращение, ви запознаем с нашето движение, което се нарича как? Напред, назад и малко в страни. Ясно ли ви? Запомнихте ли го за изборите? Сега ще ви запознаем с нашата програма минимум. Няма да отнеме много време. Къде? Чекай да имам къде. Ето я, нашата програма минимум. Ма тя вече е изпълнена, щом шишетството е изпразнено, пък тя програмата самата, нали, разбирате, тя самата програма се изпълва от това изпразване. Сега, когато програмата минимум е изпълнена, ще ви запознаем с нашата листа. Всички искате да знаете нашата листа, разбира се, така.
Ето сега, тук на първо место е свинско... Ама това е листа, извинявайте, това е менюто. Сега ви запознаем с нашата програма Максимум. Ето я, програмата Максимум. Тя е доста максимална, но едно нещо трябва да ви предупредим. Нашето движение е много умерено и внимателно. И ние никога не правим резки движения, защото при едно резко